Ах, тези излишни килограми. Повечето от нас ги имаме, кой в по-голяма степен, кой в по-малка. Решението е ясно – отслабване. Всички сме виждали я в социалните мрежи, я на други места в интернет, снимки тип преди-след, които безспорно могат да бъдат много яки и много мотивиращи, но докато всички обичат да споделят резултатите си по такава форма, не всички споделят какво точно се е случило между тях. Нека ви споделя за моя процес на отслабване. Преди известно време се захванах с задачата да се отърва от по-голямата част от излишните си мазнини, тъй като количеството им вече минаваше в графа нездравословно. И макар да мина известно време от тогава, през същия процес реално преминавам, ако не всяка година, то поне веднъж на всеки две. Да, като много от вас, поради целите, които имам във фитнес залата, умишлено покачвам теглото си за известен период, след което се отървавам от излишъка или по-точно излишните мазнини. Преди да продължим обаче, искам да отбележа нещо важно, а именно каква е целта на това видео. Целта на това видео не е да си начешам егото с постигнатото, нито пък да парадирам с него, просто защото не е нещо специално. Визията ми също не е такава, както може да видите, не съм някоя нацепена батка. Целта на това видео е много простичка и тя е да послужи за пример и евентуално да бъде от помощ на хората, които тепърва ще поемат по този път, на тези, които вече вървят по него, но не са сигурни дали всичко, което се случва е нормално, или пък на тези, които искат да знаят не само какви са нещата преди и след, но също какво се случва помежду им. Процесът продължи 26 седмици. Стартирах с 91,3 кг, финала пресякох с 81,2 кг. Това са 10 кг надолу или 11% от началното тегло. От тях 2-3 кг на практика са вода и ще си възвърна много бързо, но за това ще ви споделя след мъничко. За навигация по пътя използвах само две неща – кантар и огледало. Това не е най-оптималният вариант за следене на прогресия, след малко ще ви обясня защо, но това не е фокус на това видео така или иначе. От знанията, които съм натрупал през годините и от това, което съм виждал като реални примери, с висока увереност мога да заявя, че стартирах някъде около 22-23% излишни мазнини и завърших на около 15%, не повече. Груби сметки с тези цифри показват, че общо взето сваленото тегло е било изцяло под формата на мазнини. Има малка вероятност да съм изгубил 5-10% мускулна тъкан, но пък има и малка вероятност да съм качил също толкова. При липсата на точни измервания можем само да гадаем, но пък 5-10% дори в посока надолу са нещо напълно нормално и незначително на общия фон. Идеята на отслабването е много простичка, поне на теория. Просто трябва да се намали количеството на храна и да се увеличи разходът ни на енергия. Яж по-малко и се движи повече. Чували сте тези думи със сигурност. Разбира се, не винаги нещата са толкова елементарни, но при здрави хора в повечето случаи това работи. Тъй като съм от хората, които следят и записват много данни за себе си, храненето си и тренировките си, може би дори твърде много, нека ви покажа някои диаграми, които да онагледят процеса ми на отслабване по-ясно. Диаграма 1 визуализира средния калориен прием всяка седмица чрез сините колони, теглото чрез червената линия и количеството протеин, мазнини и въглехидрати, изразени в килокалории за всичките 26 седмици. Количеството на макрохранителните вещества нарочно е в калории, за да може да се впишат по-лесно в диаграмата. Както виждате, стартирам на около 2700 килокалории на ден, осреднено за цялата седмица, които са достатъчни, за да поддържам теглото си. И всяка седмица постепенно намалявам калориите. Съответно, теглото ми постепенно спада надолу. Към диаграма 1 върви диаграма 2, която визуализира връзката между големината на калорийния дефицит, изразен в проценти, и сваленото тегло на седмица в килограми. Първото нещо, което може да забележите от двете диаграми е, че за да поддържам постоянен процесът, неизменно в един или друг момент трябва да се уреже количеството приема на храна или да се увеличи физическата активност. По друг начин казано, трябва да се увеличи калорийният дефицит. Причината за това е, че при продължителен калориен дефицит настъпват определени промени и тялото ни се адаптира, като започва да изразходва по-малко енергия с цел да оцелее възможно най-дълго. Това сме разгледали много подробно в една наша статия. Ако ви е любопитно да научите повече, ще добавим препратка в описанието под видеото. Тъй като физическата ми активност беше умерена през по-голямата част от процеса, основният начин за увеличаване на дефицита при мен, поне в началото, беше намаляването на храната. При други хора, които, например, не спортуват и физическата им активност е изключително ниска, ще е по-добре да решат първо този проблем, а орязването на храната да стане в последствие, когато се наложи. При орязването на храната, първото, от което режех, са мазнините, тъй като въглехидратите позволяват да се тренира малко по-интензивно.
Когато обаче достигнах долната граница на мазнините, която е някъде около 20-25% от общите калории за деня, започвах да режа и от въглехидратите. Протеина не пипах и поддържах колкото мога по-висок, тъй като това е от критично значение за запазването на мускулната маса и поддържането на високи нива на ситност. Всяка трета или четвърта седмица е разтоварваща седмица, като във фитнес средите позната също и като почивка от диетата. Имаме видео и на тази тема, което може да ви е интересно. През тази разтоварваща седмица намалявам натоварването в залата и увеличавам храната значително. Целта на тази седмица е да забави въпросните адаптации на организма, да подпомогне за възстановяването на тъканите от тренировките, но също и за психическо разтоварване от самата диета. Под психическо разтоварване от диетата разбирайте включване на храни, които за оптимални резултати се налага да бъдат ограничени. Аз, например, използвах тази седмица, за да мога един-два от дните да включа пица, китайска храна или пък да излезна на покупичка сладолед с приятели, без това да ме кара да се чувствам виновен. Това води до първият интересен момент, на който искам да обърнем внимание. На очакваното покачване на теглото, което кара много хора да си оскубят косите. Обърнете внимание на седмици 7, 12, 16 и 20. Всички те са разтоварващи седмици, през които увеличавам значително храната, но въпреки това оставам в калориен дефицит, което може да сравните с диаграма 2. Въпреки че оставам в калориен дефицит, обаче на теория няма как теглото да се покачва, то скача с 0,5, 1,6, 1,2 и 0,7 кг, съответно за седмици 7, 12, 16 и 20. Това може би водило много хора и много биха решили, че това са изцяло наново натрупани излишни мазнини. Това обаче не е така и нека ви обясня защо. Забележете кривата на въглехидратите в диаграма 1. Забележете как при всяка разтоварваща седмица и съответно всяко едно рязко покачване на теглото има и рязко покачване на въглехидратите. Въглехидратите се складират в тялото ни под формата на гликоген и всеки 1 грам гликоген привлича със себе си около 3-4 грама вода. Когато отслабваме, често намаляваме значително въглехидратите, което намалява гликогена в тялото, съответно и задържаната вода. При един рязък скок на въглехидратите, изчерпаният гликоген се увеличава, съответно и водата към него, като промяната в теглото съвсем лесно може да достигне 2-3-4 кг, в зависимост с колко точно въглехидрати се набухаме и колко точно гликоген съхраним. Както може да забележите от диаграма 2, там ясно се вижда, че след всяко рязко покачване на теглото следва рязък спад, който далеч превъзхожда стандартното темпо на отслабване. Причината е именно това, че отново съм намалил въглехидратите и отново съм загубил цялата вода и гликоген. Така че ако ви се случи подобно нещо и на вас, не се паникьосвайте. В повечето случаи това покачено тегло е чисто и просто вода и гликоген, не мазнини. Не забравяйте също, че когато ядем по-малко по време на диетата, остатъчната храна в червата ни е по-малко. Когато започнем да се храним с повече храна, остатъчната храна в червата ни също се увеличава, което също води до известно покачване на теглото, което не е следствие на покачени мазнини. Друго нещо, на което може да обърнете внимание, е колко ниско падат калориите и колко голям трябва да стане калорийният дефицит. През последните няколко седмици се наложи да достигна вълнуващите 1300-1400 калории на ден, само и само да мога да изтискам половин килограм надолу. Това са 40-50% калориен дефицит, което ако не сте наясно е твърде голям и бих казал дори неразумен в повечето случаи. За това ще ви споделя след мъничко още нещо. Ще се повторя, но отново ще отбележа, че причината са споменатите адаптации на организма. Ако държите да отслабвате и да не попадате в застой, в дългосрочен план по един или друг начин ще трябва да увеличавате калорийния дефицит. Има един момент обаче, в който адаптациите стават прекалено силни, а е крайно нездравословно човек да продължава да намалява храната или пък да увеличава физическата активност. Както при мен през последните 4-5 седмици, през които, за да мога да продължа да свалям с прилично темпо, се наложи освен сериозното намаляване на храната, да добавя и между 60 и 120 минути кардио на седмица. Това кардио се изразяваше основно в напълно безцелни разходки навън. Излизах, правих една голяма обиколка на квартала и околностите му и се прибирах. Но това заедно с 4-те силови тренировки седмично и калорийния прием са максимумът, който беше редно и можех да си позволя. Ако трябваше да смъкна още 1-2 кг, окей, можеше да се напъна за още 1-2-3 седмици, но ако вземем за пример друг човек, който има да свали още 10-20 кг и нагоре, това е моментът, в който трябва да се направи почивка от диетата, за която ви споменах и преди мъничко. През тази почивка храната се увеличава така, че да бъде постигнат или калориен баланс, или съвсем лек калориен излишък от порядъка на 5 до 10% максимум.
Целта на това време е всички настъпили адаптации да бъдат върнати в начална позиция, да се качи някой друг грам мускулна маса и да се намали психическото натоварване, което диетата оказва. Тъй като аз достигнах процент мазнини, който е нормален и здравословен, при мен общо взето не е наложително и не беше наложително допълнително отслабване. А и предвид телесната ми композиция, целите ми би следвало да са фокусирани върху покачването на мускулна маса и сила, но ако сте човек, който има още доста път пред себе си и има да сваля още доста излишни мазнини, почивката от диетата може да бъде около 1-2 месеца и след това може да продължите с отслабването. Тогава ще може да си позволите повече храна и същевременно с това да отслабвате на пълни обороти. Подготвих една друга интересна диаграма, която показва и причината да се наложи да отслабвам. Данните представляват връзката между приеманите калории и теглото ми в период от 3 месеца. Диаграмата съм форматирал малко по-нестандартно, за да може да се визуализира по-ясно как при съвсем малка разлика в приеманите калории има прекалено големи разлики в теглото. Проблемното покачване на теглото започва от седмица 7. А знаете ли какво стартира през седмица 7? Месец декември. Имам рожден ден, Коледа, Нова година, отпуска, джингъл белс, ядене, пиене, знаете за какво става дума. През тези седмици, макар че се опитвам да си следя калориите, наистина много често всичко преценявам на око, просто защото периодът е такъв, празничен. Както се вижда добре, през седмици 1 до 6 при калориен прием от около 2700-2800 калории, теглото ми стои сравнително постоянно, с съвсем нормални отклонения. През седмици 7 и 13 обаче също приемам по 2700 калории, а пък теглото ми се покачва прогресивно. Защо така? Това означава само едно – сериозно подценяване на количеството храна и несъзнателно въвеждане на лъжливи данни. Това, че си мислите, че знаете колко точно ядете, съвсем не означава, че е така. Всъщност това е проблем на немалко хора и дори е научно потвърдено. Като за финал, нека отговоря на някои допълнителни въпроси, кои повече, кои по-малко свързани с моя изминат път. Какво беше менюто ми и какви бяха тренировки? Аз съм от хората, които не могат да се похвалят с супер разнообразно меню или пък особени готварски умения. Менюто ми, както през тези 6 месеца, така и през останалото време се състои основно от месо, като редувам свинско и пилешко, яйца, сирене, кисело мляко, ориз, картофи и разбира се плодове и зеленчуци. Протеина се стремих да поддържам винаги сравнително висок, около 2 грама на телесен килограм. Той е изключително важен, най-вече за да сведе до минимум загубата на мускулна маса и друга органна тъкан, но също така и най-засищащият от макронутриентите, което е от голяма полза по време на дефицит. Мазнините гледах да не падат под 20-25% от общия калориен прием за деня или седмицата, тъй като по този процент не е здравословно да се пада за дълго време, а пък въглехидратите запълваха оставащото количество калории. Тренировките бяха с тежести, фитнес, 4 дни в седмицата, но както споменах, към края на периода на отслабване се наложи да добавя значително количество кардио под формата на дълги разходки. Използвах ли хранителни добавки? Много хора търсят подкрепа в хранителните добавки, но аз гледам да избягвам. По принцип целогодишно пия магнезий, цинк, витамин D, рибено масло и мелатонин. Специално за периода на отслабването през последните 3 месеца добавих едни стандартни мултивитамини по 1-2 таблетки на ден. Причината е, че когато калориите станаха твърде малко, плодовете и зеленчуците също бяха орязани значително и исках да избегна дефицит на някой витамин или минерал. Искаше ми се да добавя и протеин на прах, креатин, юхимбин и синефрин, но тъй като инвестирах в нещо друго, бюджетът ми не позволяваше допълнителни екстри. Като цяло съветът ми е да се спирате на хранителни добавки, подпомагащи отслабването, конкретно познатите фетбърнери, само ако имате излишни финансови средства. Но помнете, че основният ефект идва от храненето и физическата активност. Добавките могат да помогнат, но с малко. Как всичко това се отрази на ежедневието ми? Тук е важно да отбележа, че не за първи път минавам през този процес. Вече имам опит и имам способността да игнорирам сравнително добре голяма част от негативните симптоми на калорийния дефицит. Много сериозно влияние оказва и наличието на излишно тегло. Колкото повече излишни мазнини имаме, толкова по-поносим е гладът, тъй като тялото разполага с достатъчно запаси. В общия случай обаче, първите няколко месеца положението е търпимо. Усеща се ограничението на храната, но гладът е по-скоро на психическа основа, просто защото знаеш, че паничката ти е малко по-празна. Проблемът настава по-късно, когато и дефицитът нарасне значително, някъде около 30% и нагоре. Тогава гладът става реален и не е просто самовнушение. Самото тяло те кара да искаш да ядеш, заглеждаш се във всяка една храна и можеш да подушиш такава едва ли не от километри. Поради малкото храна значително спадат и енергийните нива.
Не винаги промяната в физическата активност е огромна, понякога са малки нещица. Аз, например, започнах да правя стречинг и самомасаж по-малко пъти в седмицата. По време на загрявката преди тренировка на упражненията, вместо по 10 повторения, започнах да правя по около 6 или 8, просто защото ме мързеше. Социалният ми живот не е супер динамичен, но въпреки това започнах да отказвам повече предложения за излизане. Първо заради мързела и липсата на енергия и второ заради това, че ще трябва да подлагам волята си на изпитание, докато хората около мен ядат и пият на корем. За щастие, силата ми в залата, за разлика от всички предишни пъти, този път се запази напълно. Основно поради това, че успях да напасна добре тренировъчния обем и възстановяването. Имах по-малко енергия, това е факт, но когато трябваше да вдигна хикс килограма Y пъти, нямах проблем с това. Не оставите с грешно впечатление, спад в силата по време на калориен дефицит е нещо нормално и което може да се очаква, но ако се подходи правилно и се напаснат възможностите за възстановяване и тренировките, спадът ще е минимален. Разтоварващите седмици също са от критично значение. Защо няма снимки? Може би сте свикнали такива истории да бъдат придружени с снимков материал. Основната причина е, че до последно не планирах да споделям всичко това. За мен лично огледалото е напълно достатъчно, за да мога да преценя как се движи и не сметнах за нужно да правя снимки. От друга страна, въпреки че това видео описва моя път, има за цел да помогне на други хора, на вас. А това как аз изглеждам с 10 кг повече или по-малко по никакъв начин не ви помага. Иначе за повечето хора бих препоръчал да си правят снимки през определен период от време и причината за това е, че тъй като се гледаме в огледалото всеки ден, а прогресът е бавен, често трудно забелязваме промените, а пък по време на диетата всичко ни е криво така или иначе и често се виждаме в по-лоша светлина, отколкото наистина сме. Снимките помагат човек сам да види безпристрастно дали и какъв прогрес има, без да разчита на собствената си памет и моментно настроение. Достатъчни ли са само кантар и огледало за следене на прогреса? До някъде да, до някъде не. Реално кантарът и огледалото показват само част от картинката и специално кантарът може да е много подвеждащ. От друга страна, следването на 20 метрики вероятно само ще ви затормозява, вместо да ви помага. Много по-важна е телесната композиция, понеже при едно и също тегло може да изглеждате по коренно различен начин. Кантарът показва само общото тегло, но не и телесната композиция. Дори и по-скъпите, които уж имат опция да го правят крайно ненадежно. Нещо наистина важно е да се намали до абсолютен минимум загубата на мускулна тъкан и периодично измерване с DEXA скенер или калипер, например, са добри варианти за следене, но първото е скъпо и доста недостъпно в България, а второто изисква човек с опит, много добра техника на мерене и много качествен и скъп уред. Ако имате възможност да измервате промяната в масната си тъкан по надежден начин, направете го. Ако ви е любопитно да научите повече за изследването с DEXA, което е сред по-надежните начини, ще споделя материал с повече информация и личен опит в описанието под видеото. Аз обаче ви обещавам, че ако спазвате добре изградени хранителен и тренировъчен режим, загубата на мускулна маса е последното нещо, което ще се случи. И може би най-важният въпрос. Това ли е най-добрият начин за отслабване? И отговорът е твърдо не. Всички диаграми, калории и сметки, които споделих, лесно могат да бъдат подвеждащи, но нека бъда пределно ясен. Това, че аз си меря храната и смятам калории, по никакъв начин не означава, че това е най-добрият или единствен начин да се отслабне. Аз го правя, защото само кухненската везна успява да контролира вълчия ми апетит. Опитвал съм неколкократно да се храня по усещане, но нещата винаги завършват с нужда от ново отслабване. Сигурен съм, че един ден и това ще се промени, но до тогава това е начинът за мен. Други хора имат други причини да го правят, но не е нещо задължително и резултатите могат да се постигнат и без калкулатор. Това, че аз ям свинско яйца, съвсем не означава, че всеки, който цели отслабване, трябва да яде също. Нито пък това, че тренирам с тежести, означава, че не може да се следва друг тип спорт или физическа активност. Ако пък все още нямате добри знания на тема хранене и нямате добри хранителни навици, смятането на калории е едно от последните неща, за които трябва да мислите така или иначе. Споделеното в това видео е една от възможностите, но до крайната цел може да се стигне по много различни пътища. Ако и вие се колебаете как да постъпите, разгледайте страницата с услуги, чрез които можем да сме ви от полза на нашия уебсайт bb-team.org. И все пак, калорийният баланс си остава водещ фактор за процеса на отслабване, но около него има някои важни особености, които объркват много хора и е важно да знаете. За да сте подготвени, препоръчвам ви да изгледате това наше видео. Благодарим и на нашите партньори за възможността да заснем това видео в тяхната зала за високоинтензивни функционални тренировки Skillbox by Atama. До скоро!